дошла. Балиски, вчера нали ти дадох едно яйчице? Айде, днеска за последно. Моля ти се, косе босе. Моля ти се, за последно. Ох, добре, Лиски. Добре, ето, вземи го и това яйчице. Благодаря ти, косе бос. Ама последно да знаеш. Да, обещавам. Последно. Добре, Лиски. Добре. Ама това много хубаво, косе босе, бе. Още едно яйчице успях да взема от него. Не какай, бати. Себе си ще нагостя. На третия ден. Лиске, виждам те, че идваш. Ако си дошла за яйчице, нямам повече, върви си. Косе босе, стари другари, приятели дойдоха, дай ми едно яйчице. Не, Лиске, няма да ти дам, само едно ми остана, последното. Ако ти го дам, без дъчица ще остана. Косе босе, ако не ми го дадеш, тебе ще изям, тебе. Ненаситна си ти, Лиске, последното яйчице ми взе. Без дъчица ме остави. Утре пак ще дойда. Ако не ми дадеш яйчице, тебе ще те изям. Тебе. Без дъчица ме остави тази лоша Лисана. Ами сега какво ще правя? Утре да дойде и мене да мислите. Аз нямам повече яйчица. Косе босе! Защо плачеш, косе босе? Как да не плача, кученце? Кума Лиса дойде, всичките яйчица ми изяде. Без дъчица ме остави. И утре каза, че ще дойде и мене да ми изяде. Не се притеснявай, косе бос. Не плачи. Като дойде утре Лиска и кажи: кумички, нямам аз яйчица повече, но там шумата, там има кокошчица. Не я вземи. Така и кажи, чули? Добре, кученце, така ще и кажа. И на другия ден кучето се скрило зад шумата. Ето тук. Косе босе, виждам, че не се оплаши днес. Сигурно имаш още яйчица. Яйчица, Лиске, нямам. Но там в шумата, тук, искаш ли да ти покажа? Ето тук има една кокошчица. Не я вземи. Кокошчица, значи. Ами да я взема. Защо пък да не я взема кокошчицата? Кокошчица, куче! Бързо да бягам! Избягах аз, моята хралупа. Не ме хвана кучето. Не можах да хвана Лиса. Не можах. Браво, избягах аз. И браво на мене. Отървах кожата този път. Браво. Мои мили кръченца. Какво си говорихте вие, докато ви гонеше кучето? Ние викахме: беш, Лиски, да бягаме. Браво, мои милички кръченца. Кака ще ви купи чехлички? Ами вие ушички, милите ми ушички. Какво си казвахте, докато ви гонеше кучето? Ние викахме: беш, Лиски, да бягаме. Браво на вас. Кака ще ви купи обички? Ами вие, мили очички, какво си казвахте, докато ви гонеше кучето? Ние викахме: беш, Лиски, да бягаме. Браво, мои мили очички. Кака ще ви купи очилца? Ами ти,
Мила опашчице, рунтава опашчице, какво викаше докато те гонеше кучето? Аз ли? Аз виках, дръж кучелиста за опашката, дръж кучелиста за опашката. Така ли? Ей, сега ще дам на кучето. Ето, давам те. О, ама това е, нали за опашката? Ей, сега ще измъкна комичката. Кожуха ще съдъра. Баба, жалеле, боли, боли, ох, боли, ох, боли. И така, Лиса си получила заслуженото заради нейната лошотия и лакомия.